И разгеле, виж го, ей го. Абониране. Айде, готов си абонамент. Абонента е добавен. Айде. Yes! Yes! Видя го. Ше! Е! Аз искам да гипя акаунта на Босайде. На Будилчо. Его е човека. Виж къв само умняк бе, брат. Yes, имам 5 абонаната. Рата, рата, рата. Ла-ла, була-ла. Аз ще правя томбула. Чули? Така ли? Пиши в чата. Да му и да видят хората ако пишеш. Ай, сега гледат та чуват. И ти говориш глупости, човек, и ти гледаш и та чуват. Те ме чуват, нали знаеш? Аз ще привеждам. И го да хора, аз съм ProMaster BG и говоря от името на ProMaster BG, тъй като той не може да пише, защото е... не го чуете, защото е... там, къв беше, няма интервала. И сега не знам какво прави, игра и говорят неговото име. Така, почваме. Игра в Бургас Крафт в момента... В момента пише в чата. И така, давам ролята на реалния ProMaster, така се каже. Продължай. Абонирайте се за него. И най-че за мен. Няма да, няма не. Кое бе? О. Какво? Чай малко. Оф, аз ще правя томбула. Фак. Ела в холма. Че ще правя томбула. Мандизма. Чуле? Ако стане мишката ми лагна. Е, се чай. Правя. Ето, прави се. Чули, ще правя томбула мандизма.
Ало,